Младежите в Штайнфурт, мисля, че така се казва правилно, а не Штайнфурт, ама да ме поправят немско говорящите, в Штайнфурт се намирам, индустриална зона, откъдето да се погледне, се индустрия, значи фирми, камиони, чудеса, нали, не деца вика жилищна зона и тук и тия сгради. И тук деца разсвалили отдолу палетата, то се вижда и от другата страна халето, и от долната страна и така нататък. Обаче, само секунда, вим баварията ще се види, че е много... Ай, дай, тръска. Баварията е без номер, ума отдолу под нея, мисля, че също е Бавария от старите кабрио. Поправете ме тройка, ама коя тройка беше, не е 36-ица. Няма значение. Преди нея е 30-ка, мисля, че, ама да не съм грешка, да не говоря глупостта. Така, тая къщарука тука, най-вероятно е замислено тук, тая площадка да е нещо като, да я знам, беседка или нещо там, да има, както модерно му се казва, барбекю, а не скара. Тук има още плочки да се редат в градината, стоят едни върху други, тук има се довършва ограда или нещо друго, се прави декорация. Общо взето се работи по двора, освен, че ролото също е без номер, пежото също е без номер, което ми прави впечатление, нали? И къщичката определено е голяма, хубаво е. Дежим, за мен това не е фирма, за мен това е частен дом. Хубава голяма къща с зимна градина, прекрасна е, смисъл, определено ме впечатли, хареса ме. И това нещо направено в индустриалната зона. За мен лично това нещо е шашава работа. Между другото, това отдолу, това според мен също е къща за живеене, не е фирма. Някой ще каже, не бе, фирма е ми, добре, ма за мен е къща. Та, странно ми е цялото това нещо. Както съм казал по-напред, в Холандия съм виждал така да живеят по индустриалните зони доста. А тук по-немско, напоследък доста често ми се случва да виждам, може би, защото пак не съм посещавал такива места. Деца вика да го еба другарко. И ми е интересно. И викам, че да го споделим с аудиторията. Да се види, що трябва да се види така. Дори да е мацката от тук на сама. Добре, че караме по селските джедета. Окей, ясно. Да, я да видим ти, що ме караш да правя. И двете ли сте на един и същия къл? С мене, да, и двете сте на един и същия къл, като и аз. Аз па съм го дигнал това нагоре и си говоря като такова. Нема значение. Има ли смисъл, като нема значение? Така. Емсдетен, Ибен Бюрен. Да. Старите деца, вика, старите явки. Колко съм се вложил тук с цистерната, наистина. Карахме ние разни такива манджи за такова, за прасци. А тя всъщност улицата май продължава там или глуха улица, май глуха улицата нататък, да я знам. Абе, няма да пробвам. Но това долу определено... Аре, много пастатуи. Може па да не се... Да, верно на себе не се окаже фирма, ама. Не прилича тази жена фирма, прилича си на къща за живеене. Другото от другата страна, при това може да е фирма, но това е къща за живеене. Странни работи. Както и да е. Се поизнесе малко или трябва да го изнесем първо с две маневри влево. Или мога го вземе така за воя. Без да обрулиме. Днеска много ми стана напълнението на тия кабели. Аз сутринта ги вадих. Ама... Единия вече е дал хира. Тъжен. Иска да си отива. Той е за светлините, той е за АБС, още държим. Той е за светлините, иска да си отива. Макар че аз мисля, че имам още един за светлините, ама не знам това ремаркия дали има. Защото те, единия вариант е с два цифуняка от една страна, две букси. А другия вариант е, в смисъл, от една страна голяма, от другата страна две малки. А другия вариант е от двете страни големи букси. И този кабел, който даде фира, е този именно, който е с две букси от двете страни. Две големи букси. Още фирми тук. Фирми. Фирми да иска човек. Та така, ще трябва да взимам нов кабел. Докато да изкарам тук, да е вика фирмата, да изкарам тук, колкото имам да изкарам. Ти се седи, кога го дадеш мигача? Много усети се овреме.
Що се мига просто, нали? Можеш да бъдеш по-рано той мигач. Набием на баба ти. А, добре. Та така, работите отидат на към нови кабеля. А той отзад с контейнера, дето тръгва след мене, ще му се присере сега като фана тая крайцерската скорост от 60 км. Само да видя някакви... Пробал ли се нещо да пише? Не се пробава май, да е жена. Аре, отвори се, бе. Не се е пробвал никой да пише нищо, което е добре. Което е убаво. А тук всъщност мога се кара бърже. Да, разбрах. Е, бърже, бърже, колко да е бърже. Тук някъде приключва бързината. А, е на 61, на 60. На 60 приключва. 60 за камиони по такива джедета из немско. На Бундесштрасе е Бундес... Какво беше? Гешвинкайт, така ли беше? Няма значение. Бундесштрасе, Бундесскорост. Така, хубави колиби, хубави касиенди там и тук. Крис Саш остана доволен, че има хубави касиенди. Да се видите тук, където е вътре у фермата, у фирмата. Камера, добре, знам, че има камера. Мене не би трябвало да ме снима. Я, какъв кютук се зашибали тук. Дали е кютук, а? Я го вижте. Дали е кютук? От другата страна някъде също трябва да има. Ей го карайки тук от другата страна. Той е малко по-нов. Да, еми, чакат мени 133 км. Колко е часа? 3 без 15. Аз някъде към 4 трябва да ударя един брой пауза. И нема да стигна това 133 км. Ако се движа с моята нормална скорост е час и 35, час и 40 минути, нещо такова. Обаче с тази скорост, която ще се движа в момента, докато се кача на магистрала, ще са поне 2 часа. Може и малко отгоре да са. Ой, нещо там на аварийния спрямо нашия, с бидоня. Го заобикаля ти. Така че със сигурност към 4 ще ударя една пауза, един брой пауза. Ще попърдам на някой паркинг. А, що гаражи се нафърляли тия? Дебе, не дръмжиш така. А той е спрел явно да пика нещо. Защото не е на аварийни. Ма не е спрел да пика, гледам го, че се мото отзад, отваря това. Тая да го тенджера от там, деца му штуцерите и на крайниците и въобще изобщо крановете. Ама беше само с 10 мигач, не беше с 4-те, не беше на аварийни. Както и да е. Както и да е. Та така, общо взето, я да видам и да, 7 минути, е той път, че е кратко. Нататъка си е СЖДС. Мисъл, айде да кажа, че си е СЖДС, сега ще погледна. Мине, минаваме така измежду селията. Ама то най-вероятно няма да има така запри, намали, светофарче, кръго. От тия сели, като гледам, те ще са повечето мали. Или такива отделни каштроля, ама няма да е нещо по-големо населено. Макар че, само секунден. Айнен секунден битен, а да. На МС Детен ще минем из градо. Еми, значи на МС Детен мога да го дигнем телефоно пак. А тука си е все така. Ти пощо се турили това да мигаме? Все едно летище, его, ко мига. А, това е заради тия. Заради стачките. Ма не можах да видя какво пише. Може би пише твърде много, е твърде много нещо такова повторение. Няма да го разберете. Имаше едни бутуши преметнати на един светофар. Митака разправяше, че на магистралата ги оставили, набили ги на по един кол, бутушите ги наденали. Не ли, че са ги набили, наденали и оставили така. Нема, той е, ето е с деца вика с електрическата кибитка и не излиза от това. От матрицата няма да разбере какво ще стане, ама докато не почне да гнете бумбер, а даже сигурно от началото ще мисли, че това е много луи, ще го представи, ще го рекламира даже и в един момент, като нещата почнат да се усират, тогава ще се усети, ама тогава мандалото ще е лопнало, защото олигофрените ще са станали повече от нормалните. Много повече, те сега по принцип май почват да надаляват. Или отдавна са наделели, ако слушам Иво Христов, де. Както иде. Нищо. Аз се чувах, що свети луната, що било. Нема, тая година явно ще едеме утрите най-дългото. Тъй че. И
Така ще няма да има картофи, те ще станат от 10 евро килото. Не, ще мине всичко на протеини, на такива, на боболечени протеини. Вече макри беше качил тоя. Бая големшки. Бая големшки. Село, коне. Кой е това, врашачка ли е да го ема? Имаше една врашачка, май. Имаше и една тесачка. Едно време как е бил с конете удри. Нейко, между другото, от вас държал ли е юздите на кон? Когато примерно се пред теса лозито, примерно тесачката. Или па да е стоял зад на тесачката, натиска, за да влазат по-дълбоко, примерно. Работо да влаза по-дълбоко. Или айде нещо ще каже плуга, ама... Еко ще питате и правил си го. Кобилата съм драпал. Не коня, кобила беше тогава. Драпал съм за юздите, ама не съм седел зад на това. На рогите на тесачката оти бех тогава келеши. Не ми достигаха килограми. Ама... Деца вика, правил съм го, записал съм се. Отчел съм се, може би. Може да не е достатъчно, ама... Може па и да е предостатъчно, да. Според зависи. Ай се базикаме с Митко. Зависи от гледната точка. Добре е да има две гледни точки, другарко. Така. Това между другото, дето минах тук от лево от десно, беха така наречените мали. Ама да видим са Емсдетен. Емсдетен трябва да е това, ако не бъркам. Епа, може и да бъркам. Той как ми се показва леко от лево. Явно почва да го сръби некъде. Ама не ще да кара, аз ако бех на него место, вече отдавна да съм изпреварил този деца му тая пред мене. А тост ни ще да кара, ни ще, мамо, ни ще, ма! Ни ще. Аз щях да свалям телефона, ама его не стигнам в градо. През центъра на градо, после и газ за Бургас. Тия къщурки тук са хубави. Не знам, ще са видели през телефона. Нема ли се види, ама... Убави са. Убави са. Ще се намаляме ли? Ще се намаляме, добре. Оп. Жену по ме натиска той колан, бе, бе, бе. Ехе, майка му, стара и трън. А излезна некои там, че как не се види отила. Огледава на Маноле, значи... Не е добре така, как не се види от огледалата на Маноле. Той след мен ли е? След мен е газ, че пика. Няма да му е лесно. Няма да му е лесно въобще. А така, качи се горе, да ебем и такова да ебем. Той път качи гумите, признавам си. Признавам си, той път качи гумите. Не се изнесох достатъчно. Влязох малко по-рано, трябваше да още окръглото и тогава. Това обаче така как са наредили колите с тия сгради, така мяса на Оландско. Ай ние сме си близо тук до Оланда, де. Ако тук има ле магазина, ле лампи има, ле светлини. Да, някакви такива светещи, а не светещи, врати ли са, столове ли са, така и не ми стана ясно. Мен ми се стори, че са светлини. Ама, я? Yeah. Фигуретки, фигурички. Емсдетен, са град ли е, село ли е, ева ли е, другарко? Да кажем, че е град, хайде. Нека да мине за град. Но е, това строителство за мен е типично холандско, не е немско. Немското е малко по... По друга, ма нищо ре, в Германия сме. Другарко, що така е по асфалтове, явно, защото ние са спърли линията за спавлинията, лентата за кубавета. Едната кара по тротуара, другата кара по асфалта е. Тук е точно на сивката, да не вземеш да омажеш гумите и ти, че после не мога ги измием. Качи се на тротуара. Дойде малко къва да се качи на тротуара.
Ебе, пишеше на тротуара е свободно за коловета, що? Що въртогалите карат по асфалта, да не мога да разберам, ме... Ето пише, свободно е за коловета. Мале, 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 леле. Що е мале? Нема да ви казвам от там. Ай ме, къв съм вовец? Ето ме бе, ето ме бе. Е, браво. Браво. Та, нема да ви казвам от тука нататъка. Колко беше? Може би някъде година ли? Година и нещо ли? Да, там с оная синята цистерна. Тя не беше синя, тя беше никелирана по-скоро. Камиона беше син. А той се отвар държи като въртоглав между другото. И от една страна за лев завой, и от другата страна за десен завой, и от тука за направо. Значи, аре, а тръгнете, а пуснете малко зеленяш. Нататъка, де дойдох, не съм минал. И затова не ми е познато, ама на тук доста. От тука нататък съм минал и то доста пъти. Доста пъти, да, много пъти. Много пъти. Е, повечето през нощта скара, вечерно време. Или рано са балим, или късно вечер. Не, че не съм минал през деня, ама много по-рядко съм минал през деня. И така. Но оттам, откъде дойдох, не съм минал. От една страна познато, от друга страна познато. Не, бабата как чака, защото няма пешеходна пътека и тя чака. Ми ще чака, да. Аз ли съм човек? Аз съм човек, добре. Сега ще го качим горе, не има начин, сега ще качим горе, да. Защото е малко кръгло, то като напръсник тук това кръгло, да е бе ми кръгло. Слеката кола бива, ама с камиона. Айде, момата. Тя е мома, тя момище да има. Нищо. А, момище, верно си момище. Мома за... Абе, не така бе, мацката, не така бе. Слиза се от това колело, бе. Мама му стара, начи. Слиза се от това колело и се бута колелото, не така. Е, не бе, начи. Как минавате? А, гора го еба. Идва отзад, идва отзад от дясно. И се мушка е тук отпреда отдолу. Ай, въртоглава работа. Да, той има отпред, аз съм отпред. От десна страна кабината е пълно с такова с камери и всичко се вижда. Ай, тук е 30 заради учениците. Ай, толкова въртоглави ора. Не знам какво дърпаше в количката. Или е дърпава багаж, или е дърпава дечурлига. Ако е дърпава багаж, иди доди да е бутна, да обърнеме багажа, нали? Ама ако има дечолига, си е работа, значи. Много аутъв народ, аз преди малко го казах. Много аутъв народ. Много. Ай, глава празна. Е център на тия лугов. Малко като нашия център. У нашия град, нали? Ама... Цитрона, как му беше заглавието на този цитрон? Ето е правен специално лошар да го, майка му стара, можах да го видя. Специално е правен за него да се вози, ама после нещата са се разминали нещо. Ще минавате ли няма да минавате? Даже не мога да се обърнат, да погледнат. И двете. О, ле. Са прости и са надути. Ми ако аз не виждам, ми ако съм заспал. Е, това отношение, значи... Пу, ева. Ай, сега ще ударме ли у мосто? Дум! Мяме! И наял съм и се стерната тук и парите. Един-два вдигам, сега ще се стане. Ами ако шибне... Добре. Е, дай го тоя мигач, дай го тоя мигач.
Дай го, че ще свиеш на там, ти стоиш, значи. Тя стои, ще влиза в кръстовището и не е включила мигача. И в момента, в който предницата влезе и настъпи вътре, тогава го включи този мигач. Тая немска прецизност, бе. Маке мой трън. Толкова са прецизни, а и прецизъм баш, мамо стара. Аз верно известно време, че си карам по моето си джедеве. Не знам сега, че има ли место да мина тия или да мина и аз. Че така как е тръгнал, ще се качат пак обущата на ремаркето на тротуара. Ебаго тракторето. Кво е това тракторе, бе? Я виж такъв трактор има там, ще го видя той дали ще мине. Ебаго и гумите. Нема нищо общо с трактор това. Да си. Наред от тия бързите трактора, дето. С 200 се движат. И само да има вид на трактор. Не знам, странно ми е, не може наистина да си трактора се ползва за нещо, за работа, ма. Така как мигаш и онова полената и ти си връгат обущата на светофарите, това бутушите, ще спре да има нужда от тракторета. Направо ги облиза. И рече лум, дум. Еба го от тракторето. Абе, това трактор ли е или нещо друго е? Еба си майката. То всъщност, това отпред беше на хидравлика кабината. Ти някакви бусове, какви беха, английски ли са? Какви са, не знам, или индийски, не знам. Ма трактора ми направи сигурно впечатление. То може и да не е трактор, може да е нещо друго. Да дърпа там някакви други мущери. Право ми за здравето. Аз гледам напред тая муцуна и бе, гуми скрит, такова, то нямаше гуми на практика. Па мой да не е трактор, бали го, другарка. Спаднала е водата, няма да излезне извън това, извън коритото, добре. Не, така да ми се обясняваш, любовче. Кога не се умили на той кермидите, мъхе фанал отгоре на топчета беше станал. Гледай ги наскоро едни във Франция, как отиват, спират камионетката ли там. Добре, било е пожарно, сега е такова кемперица. Спират камионетката близо и почват да лъскат. Вадат там паростройки, водички и почват да лъскат покрива. Но той отдавна не му беха мити кермидите. Добре, ние сме направо. Варендорфо. Така да бъде. Айде сега гъс. Гъс, ама там пак има ограничение 50. Си го има това ограничение 50 от край време тук. Аз колко се засила? Аз не мога да се засила повече. 60, това за камиони е 60. Мацката, що ми даваш там някакво задръстване, че имаме? Ще така ми пишеш и ми показваш от това червеното тук. Колко минути го изкара? Тя го изкара 18 минути. Верно ли бе? Дръсне, така. 18 минути, лелка. И сега ще погледна какво ме кара да правя. Мое да влезе там от задръстването, може. Аз карам между другото много бързо с 63 сега, трябва да се намалям, да. Не е бутнал мелницата, а става да седи такова като атракция. Не знам, сигурно изима пари да влизат вътре. Но отдавна не работи тая мелница. Ремаркета гледам с прели. Както и да, аз се оглеждам по едно, по друго, по трето. Тук имаше някаква
Тесачка ли беше, коли беше, не знам, не видях. От уния, от едно време да си ги дръпали конете, ама. Сега няма кой да я дръпа, сега бойди се не е залостена, тани. Де, не, така да го е, бе. Залостена там и седи. А така. Нещо, трябва да погледна аз какво се случва на Сайербек. Сайербебек. Що се случва там, че след него е някъде нагоре към магистралата нещо се случва. Да, някакво задърстване или е на магистралата това задърстване, а, умицата. Дека е на магистралата е нещо. Да, на магистралата явно има нещо, ама... Ами аз откъде и знам тия работи, аз ще си харам по белото, че да, 18 минути. Е, там мисля, че през Сайербебек имаше едни забрани за камиони, ако не бъркам, тъй че ще видя откъде точно ще се получи работата. Еми, 12-12, какво да правя? Там преди единицата, да, има някакъв ремонт, сигурно и всичко се е на шлунзило там, да, сега го махна това. Еми, какво такова, наше, ще караш ли? Да, е. Настъпи го пешо и спи му кръвта, дай ти с автобуската и ти. Давай. Давай, но ти си мъжка, да така автобуса върви, бе. Автобуса ограничение няма, той е със статут на лек автомобил. Не е като камионеро. Добре, гледайте сега. Поляна. И е там къща, после до нея друга. Не знам доколко ще се види, това е малко така. Е, направо това нещо ме удивлява. Не знам. Аз много съм така в положително впечатлен. Тук някакви дворове, кошове, места за трактори. Е, там една къщурка. Е, има ли човек, няма ли човек, там има народ. Това е чудо, в смисъл чудо. Тук по фермите е така. Здравето ми взем. Е, и тук е една убава хасиенда. Тя може да се види с големите и френски джамове. Ма красива, ма красиво па направя. Па уе. Па кое си е убо, убо си е, не мога му кажа, че е грозно, не е, бе. Ма е по нищото. Коне тука, крави, овци тука сигурно си има коне, да не са крави овце. Ама... Си живурка тората тука въобще им е през пацата. Е, точно че им е през пацата, сигурно с бачка здраво. Някой от тях, не всичките. Та така, земята на фермерите, може би така е трябвало да го кръста при това. Това място, но може и това видео. Ай, ти се сети кога да излезеш. Они другите мина, замина, ти се сети кога да излезеш. И не мога да натиснеш тая кибитка. То тя на пета не се ускорява така. Е, свободно отглеждани кокошки. Кокош и талик. Аси. Е, не са успели всичките да ги отсекат. Какво ще стане за до година? А те са посадили другите, добре. Другите ще станат па много високи. Може ги ще продават по общините, не знам. Така. Сайербек ли беше това? Или Сайербебек беше? Не знам как беше. Сайербек. Или как го казват немците? Сайербек. Може и да не го казвам правилно, да. Така, тука некъде, ако не бъркам, имаше... Забрана за камиони, ама може и да съм грешка, може пак и да не ги помним добре тия работи. Удъртяваме си, влизам и аз зълната на здрача, гона през така мъжката, урволешката го гона. А го слушах с нощи един руснак, как след 40 организма почва. Ехе, деца вика, той повече от половината е минал моя, може и да не знам. Може и да е минала, може и да не знам ясно така. Може да е минала една трета, примерно, живее до 120. А, да, кой колкото му е писано толкова. Майка ми има една така приказа, вика, не има се около има на тази земя. Да, нататък мисля, че имаше забрана за камиони. Точно има забрана. Аз оттам си ходих дома. Давай, наше, давай с тузвово, давай, мръднете, мамо. Ей, сега къде ще спре, не я спре до пешеходната пътека, къде ще спре. Вижте го, а има сигурно 2 метра от пешеходната пътека, ама няма спре. Така, за камиони е забранено. И аз естествено съм насам, където ми показват другите навигатори. Тя ме беше пуснала между другото
мацката ме беше пуснала на там. Е тъс мума. Та е тъс мума мацката, ама той е, това пак е той, защото е том-том. Да, бъркам ги малко. Те, тие тук са ми, беше там нон-бинар или такова, не бинарни или не знам, да младеж да не излети с това колово. Мъжки, женски, те един път са момчета, друг път са момичета. Модерна работа, модерна работа. Та томата ме пращаше нашия, като си спрел тук в средата, че си обелиме ли боята, аз на тебе, ти на мене или какво. Така, ме пращаше момата, момата, добре. Томата, не момата, като ме пращаше натам, не знаеше както му, че съм казвал томата, не знаеше, че съм с голема приколица, с големо железо, а не съм с лека кола. Ама нищо. Е, това са къща ли? Или е конюшна? Или е за тракторета? Какво става? Volkswagen, Opel? Тук какво? Opel? Хлопел ли, да? А, тук пък още Volkswagen. Audi-та? А, бе, мешавица, мешавица, мешавица да има. Тук нека рече го въртиме, нали? Мале, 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 мале. Тя е само жълто, зелено, синьо, бембено. Добре, ще влизам там за дърсването и това е, няма какво да правя се. Три часа, ако има някъде паркинг преди това, че запре, мама. Може и башо за дърсването има паркинг, а той сигурно ще е пълен. Е си бе, Франко, на момента. Добре. Добре, на десно, на лево, на право, на здраво, на криво. Аз на 7 минути, между другото, щях да спирам. Станаха 30. Ще го качвам не знам кога. Това нещо. Добре, нашия хубаво, че даре мигач. Еволата, еволата пешо. Кадилаков. С Кадилаков, дневното шофьорче. Това малко ремарке. Чиста работа. Сладка работа. Стига парата да е добра, да е. А така, а така, така, така. Е добре, защото толкова тесно тук да се бутаме и той е тапанар и той иде от десно. И аз къде избегаме да го турим на маките устата, педерас. Не мога да отиде по-налево, ще дойде той надесно олигофрен. Настъпил лентата, тапанар. Хубаво да ева говедото мръсно. Освен аз се качам на бетона и да кажа после него. Българчето не мога да кара, тук всички други са карачи, ама българчето не мога да кара и... Щупи камиона, щупи ремаркето, приколицата струши и добътна тук бетоно. Нашия е немски бетон, нали? Айде да не почвам с политиката, че беше викаше на времето бай Тошо. Алеша ваша, ама цимента наш. Така че и сега така, не знам какво се случва там. Цимента си е наш. Е, тие дето много ще искат да такова, да знаят, че цимента си е наш. Алеша може да е на руснаците, ама цимента си е наш. Паметнико си е наш. Ама иначе пък устена, най-накрая па се е размърдано нещо и при краварите, ева, баш се ляндурите, уния деца, реднеците, дето ни викат, червените вратове, се размърдали, браво, това е уго, не са съгласни с политиката, но я памперса, дратия, дето си говори с вас, с духовете, евалата, евалата, да стане малко там пътаклама, има малко да се сбутат, уния викат не може, тие викат не става. Получили са се, смисъл, че има там пата кюта. Нема се разминат без такова. Без деликатни моменти, ама крайно време беше. Паравият и те на техна територия как е да такова да разръчкват кошерите. Е, са е момента, е са е момента, нали, да поискат независимост тексасците и всички други страни да кажат, ами ето, нали, както примерно се разцепи бивша Югославия, както примерно се разцепи Русия.
И по същия начин, нали, да поискат независимост. Но не и ти да кажеш, ми имат право, бе. Как? Нали, това говорих, че искат независимост, да видим сега какво ще кажат всичките тия междукрати, уж демократи ще кажат. И нашенци, и вашенци, и техенци, и нехенци, да нищо ще кажеш, защото също това го пееха тук последните няколко години. Да, не само последните няколко години. Доста години го пееха. Нали? Всеки има право на самоопределение. Искаш да си независим, добре. Е, сега ще е много интересно, ние като кажа, че искат да са независими, ти ще кажеш, да, ама то така не можеш, то бе. Нали, до днеска можеш, до така сега не можеш. Какъв е двореншин, нали? И за педарази ли сте или не сте? Смисъл, какво се случва? За единия може, за другия не може. Да ще видите какви са. Тоест, ако се стигна до там, да, ако може и да не се разберат, може и до там да се стигне. Нищо и краварите да видят малко на техна територия как, се, как е некои да размъти водата. Не, че това е хубаво, напротив, точно обратно, смятам, че не е хубаво. Защото се получава, че на едни такива отделни точици навсякъде почва да има някакви такива много малки или малко по-големи от малки конфликти, което като тук си запаля, там си запаля, там си запаля, там си запаля, там си запаля, в един момент ще букне цялата гора. Така си мисля аз, да, ама нали всички мислят за мисъл, нали всички мислят за всички. Така беше до преди известно време. То как са го подкарали, може и така да стане. Сега ще е с неизвестната Хикс болезна. Така ще е, поне така го именуват, не знам какво ще стане. И е лъжи, мажи и лъжи, мажи, лъжи, мажи и плескай отгоре. И така, отплеснах се малко за политика, ама оня нето бяха снимали магърдичовите господаре, много често го показваха. Исках да гласувам, обаче немах желание. Аз така исках да поговоря на тема политика, обаче немах желание. Не ми изтяха там сега. А иначе мога да си отворя устата и да заявим. Па, кой му се слуша, да слуша, ама на мен не ми се говори. Как се е заблатило? Пропуснах, защото се обяснявам за политика. Нали? Не ми се говори. Исках да говоря, ама няма желание. Ето тук се е заблатило. И вече водата лека по лека си отваря. Че много вале от по-напред. Много вале. Бех станали като такова, като малки. Бе, все едно, че е някакво такова блато, млака някакво все едно, че е тресавище. Мацката, че обикаляме ли тук, че се въртиме като вратоглави ли? Не, ма и че да се въртим на никъде, мога ти кажем. Малеко, спокойно, 3 часа е и нещо, сега като излезем на магистралето след малко, е там направил паркинг, бам, паузата и ако стигнем до него, ако не, кога стигнем. И след това газ ще ми останат още малко над час, 4 към 5, 6 към 7. До утре до събалем, аз не знам колко са писали разтоварванията. Ей, без това тук вече часове не важат. Той разбра, че с мен е най-малкото, докато ще съм тук, няма да се разбереме. И той така иска и аз, окей, тръгвам във време, ама оттам след не всичко се усири и на него му е ясно, че няма да мелеме брашно. Няма да стане работата, няма. Просто няма къде да се звучи. А предполагам, че го е разбрал, да, ако не го е разбрал, ще го разбере по трудния начин, нали? Аз съм разбрал другото по трудния начин, той ще разбере това по трудния начин, така. Ще сме трудни и сесто време. Ще излезе нещо тая любов, аз съм сигурен, ще излезе нещо. Какво ще е? Какво ще е? Еба си пазарската количка, еба си рекламата, а? Нали е пазарска количка? Явно е това... явно е някакво от тия рампи повдигащите се, защото гледам отдолу имаше и такива хидравлични принадлежности. И... О, 70 ли сме тук? Добре, значи мога караме с крайцерска скорост. И най-вероятно отгоре само са го заглобили, натъкмили. Ей, тук до двора на улицата, автокъщата, сервиза. Браво, еволата. Еволата, майсторе. Жив и здрав да си еволата за идеята. Та така на тая хидравлична рампа само са стъкнили отгоре количката и се вика, тя се подава. Виждиш се. Или път си стои се, тая няма значение. Пак ли влизаме? А. И тук вече не съм минал насам към магистралата, не съм се качвал. Надолу, където ви показах знак, където е забранено за камиони. Натам си пътувах аз към дома. Там се прибирах.
И беше много готино, защото няма трафик, няма движение. Не е магистрала, не е всеки се изръга там. И 100 км е въобще, даже по-малко от час, ама нека е около час. Там с селията, с ограниченията, с камерите. Не знаех тогава за тия приложения, не имах си ясна представа, ама нищо да е. Един път ме снима там една камера, за която знаех. И тя де-факто ме плесна, защото се бях заплеснал. Иначе един единствен път ме е снимала за тая една година там камерата и дойде голата, платих си като поп. И следващите пъти със сигурност внимавах много повече, отколкото предишните пъти съм внимавал. Та така, натам какво следва? Да, натам след 3 км следва качане на магистралето и ще дирим първия паркинг. Да? То стана 11-9, намаля задръстването. Явно се е отпушила работата. Па, добре, ако имаме Егнан да го прескочим това блато, ще е убаво. Малко по-натам да правим пауза, но то стане 20, може и да не го прескочим въобще. Може изобщо грам да не го прескочим. Както и да е, въпросът е да намеря нещо е така. Седенкия да направя. От 10 часа съм пуснал програмата. 6 часа трябва да бутна 1,5 час. Бре, че се прозявам, а не е културно така, докато снимам. Наредил е панелите, ама така покрай боровете, не, отреше и качил някъде на кермидовете. Там ти е някои каштурки, дето са качили горе, дето са ги качили, дето са ги направили, аз пак самите каштурки са качили. Така много ми хареса. Като се буват, лошото, че е пътя тук близо, но като се буват и като вият надолу поляната, всъщност натам, на тая посока. Не знам колко са види тук от огледалото, обаче. Хубаво е. 50, нещо друго нещата ли тука? 50, ама с коя ръка да го направя това с 50-то? Съм да има камера някъде тука. За какво сте го турили това 50, бе? Лунгурете? За чик курец? Заради завоите? Шушумигянзери. Или заради малата? Ама заради малата. Разбрах, мога да се лъзга тука. Защото мисля, че е на надомище и мога да се лъзга. От някои такива, да. Каштурля, да, ама... Какъв голем паркинг са го затворили ти. А той е бил явно към ресторанта. Или към хотела, ако е хотел, да, ама те са го затворили. Уви, еми нема на най-сиферодо. Бавно, нема да се силиш, нема да се буташ. Сега след мъненко, един УФ мигачи къмто магистралето, Хановерово. Гоним под зога Хановерово, даже преди кръговото смение. Така с едната ръка, как не е удобно, ама... Ама какви ли ти мине жертви правя за да заснема едно видео? Да, кръчмето, отелчето, явно за това са запустели уния. Онова за това е запустело, пардон, не уния, онова. Е, 8 минути, намаля. Но не е нищо. 8 минути не е. След 10-15 нагоре става интересно, а 5-6 изобщо не е нещо страшно. 5-6. Между другото, гледам го това вово и вчера или оня ден мернах поредния нов камион, пак вово. Много леко са изменили от преда решетката, обаче, нали, и той с камери. Малко пък преди това видях и векото с камерите. Аз му писах на Светли. На Светлио Панталеев. Между другото и той прави готини видеа, така че ако ви се гледат интересни видеа, негови също не са лоши. Пак става просто за камиони. И той има дар слово. Така че, деца вика, може и там да погледнете. Освен моите, освен на Ивака, освен
Не знам да кой да кажа друг. Примерно с доктора, с Дани Папазов, дето от време на време ме сравнявате. Не знам, не се сещам за някой друг, мисъл кой снима. Какво стана, бе? Тук пише един автомобил на зелено, бе. За да няма задръстване преди задръстването, да. С друг, който снима, съседа ми не се сеща. Ми са. Браво нашия, благодарим. Благодарим. Евовата, Жоре. Евовата, младежо. Друг да се сета, който кара и снима, в смисъл кара камион и снима, нали, има си и разни други, не че нещо лошо, нали, не ме разберите погрешно, има разни такива други колеги, които снимат, ама аз па не им гледам на тях видеята, може да подхвърлям там някой друго, така едно ученце да видя какво се случва там, ама не. Та така, се върна, видях го. Засили се, 80, а не 81, е много, 80, да, се разберем, 80. Та, видях го, вото малко фацата са посменили отпред на решетката, за мен кабината си е същата и са сложили те камери. Е. И мана с камери, и дафа с камери, Мерцедеса отдавна е с камери, Скания само не съм виждал с камери, ама може и да има и Рено, нали? След като Волвото е с камери, значи... В смисъл, след като... Какво казах аз? Малема съм шумил. След като Волвото вече е с камери, нали, го пуснаха, значи скоро време ще се види и Рено с камери. Значи Мерцедес, ДАФ, МАН, Ивеко, Волво. Ще не останах, се вика, само Сканията, остана Реното. Реното. Молим ви се сега. Кразовете, зиловете, гаските, нали, със сигурност има други автомобили, които, нали, товарни автомобили, които останаха без камери, но се вика, не е много далече времето, когато и това. И от Скания ще изкарат модел с камери, ако вече не са изкарали, но е факт, че не съм виждал. Та така, я да видя колко стана. 47 минути, ми то си отиде на един час, бе. Един час глупости е така да ръса. Тук, там, оня, той е, другия, третия. Малема е позеленел, една екибитка в Форда, Баничарков. Позеленел, отмухал, не знам от колко време не е местен. Та така, мисля, че е предостатъчно. Щом са 5 минути, ще гледам да го прескочу. Това е на следващия паркинг след Осна Брюк. 3:30 и половин час имам и се вика и 2 часа съм карал, значи няма страшно, там лекаря ще се установя. Да паузирам малко и след това да продължа 100 км до адреса и идеално, значи. Час и малко, 3:30, 4 ако спра до към 5 да направя пауза и още към 6-7 да спра. Идеално, деца вика, муцка, бомбон. Идеал Петров без брат му кофти.